Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Светлина с 8 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Очаква се президентът на Украина Володимир Зеленски да пристигне днес в България. До момента няма официална информация от българските власти за визитата заради сериозните мерки за сигурност около посещението на украинския държавен глава в чужбина. Военният министър Тодор Тагарев призна, че тече подготовка по подобна визита, но изрази притеснение, че заради изтъкната предварителна информация тя може да бъде отменена. Посещението е по покана на Министерския съвет, а не от президентството. Не е ясно и дали, ако пристигне у нас, Зеленски ще се срещне с държавния глава Румен Радев. До момента посещението на Зеленски зад граница се пазят в пълна конфиденциалност до последния момент. Основната цел на визитите зад граница е осигуряване на военна помощ за Украина. Ако Зеленски пристигне днес у нас, България ще бъде втората държава, която украинският президент посещава на източния фланг на НАТО след Полша. Трима души са загинали при ракетна атака срещу украинския град Львов. При нападението била поразена жилищна сграда. Нанесени са щети на 60 апартамента и 50 автомобила. Украинският президент Зеленски заяви в интервю за телевизия CNN, че е искал контрнастъплението срещу руските сили да започне по-рано и затова е отправил молба към западните съюзници да ускорят доставката на оръжие. Според него трудности на бойното поле са забавили контрнастъплението. В интервюто украинският лидер отново призовава съюзниците да дадат на Украина по-усъвършенствани оръжия. А в нощното си обращение Зеленски изрази надежда, че темата за общата сигурност на Европа ще надделее на срещата на върха в Вилнюс, която ще се проведе следващата седмица. Той заяви, че на заседанието на щаба е била обсъдена сигурността на стратегическите съоръжения и атомните централи. И увери, че Киев е в максимален контакт с партньорите си, за да гарантира, че няма да има недостиг на информация за ситуацията в Запорожката атомна електроцентрала. Пожарникари от Пловдив и членове на синдиката на служителите в Министерството на вътрешните работи се включват днес в протеста на полицаите. Те спират работа за 10 минути точно в този момент. А сега при тях е нашият екип, репортерът ни от Пловдив Димитър Димитров. Добро утро! Здравейте, намираме се във двора на противопожарната служба на улица Преслав. Точно преди 5 минути бяха включени сигнализацията и сирените на колите, които са изкарани тук. В този момент се предава дежурството между нощната и дневната смяна. Служителите тук също настояват за 10% увеличение на основните им работни заплати. Увеличение, което обаче не е предвидено в проекта бюджета, който представи министърът на финансите Асен Василев. Затова те настояват да се намери в диалог между първо и второ четене такава възможност, че техните пари да бъдат осигурени. Увеличение, за което настояват, защото инфлацията вече, индекса на инфлацията е много висок, а заплатите им не са били увеличавани през последната година. Служителите тук се присъединяват към общите искания и очакват наистина да се намери решение. Подробности очаквайте и в следващите ни новини. Благодарим ти за тази информация, Димитър Димитров от Пловдив. А сега към Варна, протест в този час и на служители в системата на МВР и в морската столица. Още ще научим за него от Силвия Русинова. Добро утро! Ние се намираме пред основната сграда на служба пожарна и аварийна безопасност. Само преди, може би, 2-3 минути бяха пуснати сирените и сигналните лампи на пожарните автомобили. В момента се извършва проверка на техниката, преди да бъде направена смяната на пожарникарите. Освен увеличението на заплатите, което те искат, това, което споделиха с нас варненските пожарникари, е за дрехите и за това, че им се налага сами да си купуват дрехи дори от магазини втора употреба. Много често получават и дрехи, които са с по-голям размер и са неудобни за пожарникарите. Говорят също и за натовареността. Казват, че е огромна натовареността. Те са втори в страната след София. От началото на годината са се отзовали на
600 сигнала, не само на пожари. Както виждате, още веднъж казвам, в момента се извършва смяната на пожарникарите. Преди малко те застанаха тук пред сградата и пуснаха сирените и сигналните лампи. Благодарим ти, Силвия Русинова, за протеста на служителите в системата на МВР и в Варна. Месец след като пое поста министър-председател, академик Николай Денков ще отговаря на въпроси на граждани и медии на живо на страницата на Министерския съвет във Фейсбук. Той призова гражданите да бъдат активни и да поставят проблемите си. Въпроси могат да се задават по време на живото излъчване, което започна в 8 часа и ще продължи до 9. Премиерът ще отговори и на предварително зададени въпроси на страницата на Министерския съвет. Денков пое властта на тържествена церемония в Министерския съвет на 6 юни. Първите две политически формации, ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България, се споразумяха Денков да поеме премиерския пост на принципа на ротацията, а след 9 месеца той да предаде поста на бившия еврокомисар Мария Габриел. Прогнозата за времето сега с Ева Кикерезова. Следващата емисия посветена се в 9. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.